Дишането през устата е най-лошият навик, който можеш да имаш. Ето защо. Да дишаш през устата изглежда като нещо напълно безобидно. Повечето хора дори не се замислят за него. Обаче проблемът е, че тялото ти изобщо не е създадено да диша така постоянно. Носът не е просто там за украса. Той филтрира, увлажнява и подготвя въздуха преди да влезе в тялото ти. Когато дишаш през устата, заобикаляш цялата тази система. И какво става после? Започваш да се будиш с суха уста. По-лесно хъркаш. Сънят ти става по-плитък. И много често се събуждаш уморен, въпреки че си спал достатъчно. И най-коварното е, че това се случва бавно. Свикваш него и започваш да мислиш, че това е нормално. Аз бях точно така. Вечер носът ми се запушваше и автоматично минавах на дишане през устата. Изобщо не се замислях, че това е причината да не спя добре. Докато не реших да оправя първо най-елементарното – дишането през носа. Това, което ми помогна най-много, беше супер просто. Лепенките за нос. Лепенките за нос на Nose се слагат отвън и помагат да отвориш носните пътища, така че въздухът да минава по-лесно. И когато носът ти започне да работи както трябва, тялото спира да търси устата като резервен вариант. При мен разликата беше, че започнах да дишам по-леко през нощта и сънят ми стана много по-спокоен. А в момента има пролетно намаление в noseway.be, така че е добър момент да ги тестваш и да видиш сама разликата.